ли? Победа! Здравейте, варненци! Името ми е Константин и като всички, може би повечето от вас, аз съм от поколението Gen Z. Поколението, което господин Бойко Борисов каза, че не знае защо протестира. Вие знаете ли защо протестирате? На нас господин Байрам Байрам ни каза, че сме мършляци. Хора на наши години бяха душени от депутати на ДПС ново начало с закачалки, защото сме много шумни. И ако си мислите, че наглостта на управляващото мнозинство се изчерпва до тук, днес госпожа Павела Митова от ИТН, след като й беше казано, че на Комисия по енергетика тя прие законопроект за 29 секунди, госпожа Павела Митова излезе на трибуната и поправи: а, не, за 27! Бойко, курва! И докато в момента се опитват да ви разделят на фили, на фоби, на леви, на десни, тези хора целят именно това – разделяне на гражданското общество, за да продължат да си управляват по същия нагъл и безскрупулен начин.